Не, човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден, с едно единствено изключение, давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 261. Болката, която изпитваш. Винаги помни, че предизвикателствата, които преодоляваш сега, са радостта, която ще изпитваш при победата. Проблемите, които решаваш сега, са пътят към развитието ти. Болката, която чувстваш в момента, ще бъде силата, която ще изпитваш утре. Страхът, който те смразява в момента, е смелостта, която ще изпиташ при действието. Всичко е тук, за да ти служи. Всичко е тук, за да направи играта истинска. Не забравяй да дишаш и да се усмихваш, защото най-хубавото тепърва предстои.